Slava ma Boga. Сега ще ви кажа само аз себе. Значи ние дойдохме миналия път последни с него. Вие се молихте най-напред за мен. Той не искаше да се молите за него. Това е сега доста с тебе. Как казах? И когато почнахте вие да се молите на него, го накарахте да се изправи прав. Ако си спомните точно кой беше. И като се молихте върху него, и като го пипахте на гърдите, и той падна обратно назад, в котела. И той беше много доволен, че вие се молихте за него. И след две седмици, може би, той отиде в София на едно изследване. И там са му правили скенер. И два дена сидя там и все се чуваме ние през 2-3 часа и майко, аз съм добре, няма да се притеснявам за мен. И на другия ден вече, кога ще си тръгва, викам, кога ще си тръгваш, викам, бъди спокойна, след обяд ще си тръгна и ще ти звънна. Звънна ми той, че си е тръгнал и аз продължавам целият ден да се моля. И вече чакам го с нетърпение да се върне. Още отваря вратата и аз излизам в коридора и той казва, слава на Бога майко, велик Господ имаме. Викам, какво моето момче? Майко, аз имам вече бял дроб. Другата половинка се е развила. До сега никой лекар до сега не ми е казвал такова нещо. И аз почнах да славя Бога, взехме да се прегръщаме, да се целуваме, викаме колко ни глас държи. Хвалим Бога. Можеш ли да го повториш това, че не се чу добре, не се чу? Значи той влезе и каза слава на Бога, майко, какво? Вика, майко, аз вече имам дроб. Бял дроб. Той е роден с един бял дроб. Една половинка. Едната половинка. Я нямаше. Значи той имаше само един бял дроб, не два бяла петли. Един. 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 И другото беше празна кухина. Празна кухина в другата. Да. И какво каза той? И вика майкото сега, никой лекар не ми е казал. Обаче слава на Бога, вика. Това брат Пламен, когато се молеше върху мене, вика. Аз почувствах силата на Бога. Моля? Да повториш какво е казал лекара. Лекара е казал така. До сега някой казал ли ти, че момче, че имаш бял дроб? Той ви казал, не. Празна кухина след ми казва, че има. Но за бял дроб, момче, израснало е малко бяло дробче и е запълнило кухината. Вече нямаш празна кухина. Значи израснало е малко бяло дробче, от тази страна, където не е имал бял дроб. Да. Когато вие се молихте, той почувствал такава сила, че вика, аз, той като ме пипна, вика брат Пламен, на гърдите, вика, и аз вика, все равно, вика, че ток му удари, вика, и паднах, вика, в отдела. И после, вика, майко, почувствах една благодат в сърцето си, вика. Викам, слава на Тебе, Господи! Велик Господ имаме! Славен! Не може... Брат Пламен, на Бога да му благодаря хиляди пъти е малко. Малко е. Защото 37 години и детето ми страдаше. Кажи как... И сега радва се в неговото присъствие. Слави Господа! Значи, доколкото разбрах, твоето дете е било само родено с... Един бял дроб. Да, и по болници си кажи какво по болници? 37 години. 37 години съм ходила по болници. Цялото му детство е било в болницата. Летния сезон, той не може да диша от брущините. Хвърляла съм телефона, грабвала съм него и съм тичала към болницата. Лейката да пресрещна по-бързо
да стане той нещо. И сега Господ така ме възрадва, брат Пламен, че нямам думи. Нямам думи. Слава на Бога. Значи се стана, детето преди 37 години се е родило с бял дроб, от едната страна, от другата страна не е имало бял дроб. Да, не, не. И то не се знае. И той не е можел да диша нормално, особено лято време си ходил. Лято време горещо не може да диша. Значи, той летния сезон беше почти в болницата. Летния сезон в болницата, сега. Да. Добре. И тогава, като е дошъл, той е дошъл заради тебе, майна. Да, той дойде. И тук накрая седеше и ти го попита за какво дойдохте. Той вика, за молитва, за майка. А ти викаш, момче, и ти имаш нужда от молитва. Той казва, да се молиме за майка ми. Аз съм казал, ти също имаш нужда от молитва. Да. Положил съм по ръце на гърдите точно така. Ами както се... Той седна на подиола, ти му каза да стане прав. И той стана прав. И ти почна да се молиш върху него. И ето само сложи ръката на гърдите му и той падна обратно назад в подиола. Той електричество усетил. Усетил. И вика, майко, все равно с ток му удариха се назад и така падна. Да. Кажи професора, кой е казал, седми седмия ти кажа нещо. Професора, кажи професора казал, момче, седни да ти кажа нещо. Да. Доктора му казал, момче, седни сега. Той викал, за какво, докторе? Седни, ще те запитам нещо сега. Какво, докторе? Някой до сега да ти е казал, че имаш израстък на белия дроб. Той викал, майко, направо побях прав, вика си груща да падна на земята, вика от радост, вика. Такава радост да изпитах, че до тук, вика, карах колата, вика, и пее, и възваля Господа, вика. Слава на Бога. Ами, казал си ти да ти кажа нещо. Някой да ти е казвал до сега, че имаш израстък на белия дроб, т.е. че е започнал да ти расте белия дроб от другата страна, и той е щял да падне, видиш. Да. Е запълнил празната кухина. Запълнил е празната кухина. Да, празната кухина е запълнил. Да. Слава на Бога. Амин.